Какво става, мале, добре, че е поредното видео на моя канал. Искам да моля преди да започна с който и да дадете subscribe бутона още сега и също така да ме последвате в Instagram. Линкът към Instagram профилът ми се намира долу в описанието. Доста активен съм там, така че ако дадеш един фоллоу, ще има какво да гледаш. Днес ще си говорим за една тема, която смятам, че би свършила работа на доста хора. И честно казвам, идеята за тази тема дойде от един коментар. Не си спомням на кого точно е коментара, най-вероятно ще го оставя. Ще го посна някъде тук. Пич, смисъл, наистина много добра идея за видео. Като цяло коментарът гласеше нещо от сорта на идея за това как да тренира човек, който е на пълна работна смяна. И мисля, че аз съм човек, който може да даде доста, съвети, по-скоро храна за размисъл за това как да тренираме, когато сме много заети. Защо аз мога да давам акъл в тази сфера? Ами, сега ще обясня кратко аз колко точно зает съм как все пак намирам време да тренирам и да прогресирам, за да може тренировките да не изостават. Реално в момента все още работя корпоративна работа, работя от 9 до 6, тренирам 3 пъти седмично. Това са две неща, които изискват време, енергия и усилие. И правя YouTube видеа, което също изисква доста време, енергия и усилие, и се занимавам с хора, работя с хора. Тоест реално в момента все едно имам 4 работи. Бих казал, YouTube видеата и работа с хора, двете събрани заедно, може да ги събера като две фултайм работи. Фултайм работа, тя си и фултайм работа, и също така тук мисля, че сложих тренировките от към усилие, може би ги категоризирал като фултайм работа, от към време може би партнер работа. Така че, в смисъл, доста зает съм, буквално нямам време да се погледна в огледалото, но аз пак намирам начин как да тренирам. Може би ще се върна по-назад в миналото и ще релейтна с това как са тренирали старите лифтери, старите билдери. Старите билдери са тренирали 3 пъти седмично, не повече от 3 пъти седмично. Това е било нормата едно време. В днешно време, ако тренираш под 6-7 пъти в седмицата, реално ти не тренираш достатъчно. Да, окей, но ти се заед. Представи си с човек като мен. И ти искаш да правиш нещата, които искаш да правиш и искаш да тренираш, но не да си губиш времето, а да тренираш. Тоест, реално аз какво искам да правя? Аз трябва за да прогресирам, трябва да продължавам да вдигам по-тежко и по-тежко и по-тежко и по-тежко. Това ми носи удоволствие, това ми носи най-добър резултат. Аз ако тренирам 6 пъти в залата или 7 пъти в залата, първо, това са около 3 часа грубо с ходенето в залата от моето време. Окей, аз ще имам ли време дори да инвестирам 3 часа, дори в залата да правя олигофрении, в смисъл да не съм продуктивен в залата, да не правя продуктивни тренировки. Аз ще имам ли време да работя с клиенти, ще имам ли време да се наспивам добре, ще имам ли време да правя YouTube видеа? Не, няма да имам време. И другото нещо, което е, трябва да правите разлика между продуктивни тренировки и тренировки само за да тренираме в залата. В един случай ти отиваш за резултати, т.е. ти правиш това, което трябва да правиш, за да имаш резултат. В случая, аз за да мога да прогресирам, за да мога да продължавам да хипертрофирам, за да мога да качвам сила, аз какво трябва да правя? Трябва да правя упражненията, които ще ми носят най-много полза. В момента тренирам по програмата на BioStar, периодизираната версия на 5x5 с проценти и така нататък. Защото искам да си вдигна малко клека. Клякам 3 пъти седмично. Правя мъртв тяг 1 път седмично, военна преса 1 път седмично, лежанка 2 пъти седмично, гребене с лост 2 пъти седмично, набдърния с теж 1 път седмично, кофи
два пъти седмично. Така като ви написах грубо основните упражнения, колко пъти ги правя, според вас има ли нещо, което не е ударено и ще изостане, ако аз намирам начин да прогресирам? В смисъл, аз нямам с тази програма, не намирам начин да прогресирам, защото когато си въведа началните тежести на основните упражнения, клек, тяга, военна преса, гребане, реално програмата ми прави една автоматична периодизация, защото тя използва за работните серии и работните тежести, тя ги изчислява на база на процент от това, което съм ввел аз като най-добри recent лифтове. Следователно, какво смисъл, какво според вас, искам, знаеш какво искам да направите, искам да, знаете ли какво искам да направите в момента? Искам в момента да оставите един коментар и да напишете кое според вас не се удря достатъчно, ако въобще има такива хора, с този стил на трениране. Няма такова нещо, това е отговор, няма такова нещо. Даже често бих казал, че това е един доста оптимален стил на трениране. В смисъл, три пъти седмично, ако ти всяка тренировка прогресираш на основните, на големите движения, реално ти правиш това, което трябва да прогресираш. В смисъл, на тебе не ти трябва да мислиш за това от какъв ъгъл ще ударя мускула, колко упражнения да направя. На тебе ти трябва да се фокусираш върху това, което има значение, основните движения, и да прогресираш на тях. Те мускулите сами ще си дойдат. Не мога да разбера какво е толкова... кое е толкова сложно? Не ти трябва да удреш мускула 58 различни ъгъла с 58 000 различни упражнения. На тебе ти трябва да научиш как се правят една шепа упражнения. И това нещо, което ще ти донесе прогрес, е точно смисъл увеличаването, смисъл променливите на тези упражнения. Смисъл, това е нещо, което ще ти донесе прогрес, не ти трябва друго. И ако ти промениш тази философия и разбереш тази философия, рано ще разбереш, че с тези тренировки на седмица ти можеш да постигнеш максимален резултат. Обаче работата е, че когато ти отиваш в залата, ти трябва да си продуктивен. В смисъл, ти отиваш, за да изкараш един продукт. В случая продукта е тежестта, дадена тежест, хикс даден брой повторения, колкото е нужно, хикс даден брой серии, за да можеш да предизвикаш адаптация и да прогресираш. Какво толкова е трудно, в смисъл, кое е нещо, което хората не могат да го променят. Запомнете едно, колкото повече усложнявате нещата, толкова повече се закопавате, толкова повече няма да сте постоянни с това, което правите, и вие се изгубвате. И накрая нищо не правите. Това е сигурно, искате да жонглирате с 10 топки, а вие да не можете да жонглирате с една. Вие ще фенвате, защото ще се изгубите, ще се объркате. Ще имате голям рум за грешка. Но когато се фокусирате върху това, което има значение, и как да кажа, стеснявате вариацията и правите това, което ви носи най-много и стремите да го подобрявате това, реално тогава ще имате истински прогрес, дори с тренировки седмично. Няма значение колко пъти тренираш в седмицата, има значение това дали прогресираш, това дали си продуктивен. Ти ако искаш, може да тренираш 7 пъти в седмицата, но познай какво. Единствено нещо, което ще загубиш, е времето и енергията. Аз тренирам за резултати, аз не тренирам за да ходя в залата, защото времето ми е ценно, занимавам се с много неща в момента, доста зает съм. Пак казвам, времето ми е ценно и гледам да харча времето си дори в залата по възможно най-оптималния начин, за да имам резултата, който искам да имам. Та, надявам се това видео ти е било полезно. Да, гледам теб зрително, ако ти е било полезно, удари моля се един палец нагоре и отново ме последвай в Instagram, линкът би се намира долу в описанието. И маняци, аз съм аут!